Часовник, с който няма как да останете незабелязани. Casio Edifice ECB30P. Мъжки ежедневен часовник с кварцов механизъм, кръгла форма и корпус от благородна стомана. Дисплей е комбиниран в черен цвят, а каишката е черна, изработена от полимер. Този часовник е водоустойчив до 10 бара при плуване или гмуркане и тежи 148 грама. Автоматизиран календар, 12-24 часов режим, таймер за обратно броене са едни от функциите, с които разполага. Часовникът е удароустойчив и предлага 5 ежедневни аларми и сигнал на всеки час. Супер LED подсветка, която осигурява ярко цветно осветление на циферблата и може да се активира при накланяне към лице, когато има ограничена светлина. Часовникът разполага също така с Bluetooth Smart, функционалност за безжична връзка с смартфон за разнообразни и полезни функции. Разгледайте и останалите модели на Casio в нашия профил.